Здравейте, приятели, с вас пак съм аз, Марти. И днес продължава, вече започва една нова рубрика с названието, така да го наречем, като разглеждане на различни модове и тяхното назначение. Сега ще разглеждаме един мод, който се казва Intensive Structures Mode. Ако съберем 10 харесвания, ще ви излезе един такова нещо като продължение само с други модове. И ще покажа откъде може да инсталирате този мод. Хайде сега да разглеждаме. Може да има големи лагове, но аз съм готов за вас. Да го почувствам. Окей, хайде. Да разгледам първото, което има. Това е много удобен мод, за да... Ако не искате да строите град, или сте много мързели въобще да строите къща, просто инсталирайте този мод, всичко ще бъде много лесно за вас. Хайде. Първото, което ще отворим, ще бъде Magic Iron Block. Iron Block. Окей. И виждате ли тази сянка? Това се нарича... как да ви го обясня? Това е такова. Специално да има ресурс пак. Това се нарича Shader. И това вече е другото тема, това също е мод, но после ще ви разкажа. Чакайте да отворим това е нашата първа къща. Хайде! Чувствам, че нещо сега става. Ето, виждате ли тези блокове? Това майче е... Да, ето. Нещо такова, т.е. готино такъв балон, виждате ли, изглежда готино. Наистина много солидно. Сега второто, което ще отваряме, ще бъде Magic Airplane Block. Това вече майче, също това са самолет, това също е готино. И сега да продължаваме. Може би това е тази серия, да ще излезе с няколко, т.е. това изглежда на този мод ще излезе с няколко серии, защото той е много голям. Много. И хайде да отваряме второто. Чакаме когато се заради. Вече виждате на картата, на мини картата, ето че излезе нещо като това самолет с истински такива готини технологии. Но това е само началото, т.е. това дори не са къщи. Това сега пред вас са различни самолети и това е. Ето и... какво е това? Нямам идея. Да го видим сега как работи. Отиваме ето тук. И отваряме. Хайде. Ого. Това може би е арен за... Да, това е обикновена глупава такава, нека си дори... Стаяме обикновена арена. Нищо ново наистина. Хайде да отворяме какво е това вече. Лава арена. Не искам да отварям, защото това изглежда, мисля, че като и другото. Нищо ново. Панкия блок. Ето, това изглежда наистина интересно. Хайде да го отворим. Да отидем по-далеч, мисля, че това ще бъде голямо нещо. Много голямо. Хайде. Ето чак тук, мисля, че това е вече наистина много далече. Хайде да го отваряме. Виждате ли, вече има наистина големи лагове, защото това е истинска арена. Да почакаме докато се заради. Когато се заради, ще се видим, защото не искам да гледате на това. Вижте, хора, какво се построи, докато имаше пауза. Не чаках много дълго, но все пак почаках и това е истинска толкова красива, вижте. Кула. Хайде да не мога да летя. Съм креатив. Окей. Така ще ви покажа. Как изглежда. Изглежда наистина солидно, готино, безпощадно. И това се заслужава харесване. Защото вижте на това. Това е великолепно нещо, е просто неумоверно изглеждащо. Хайде сега да продължаваме да се затваряме. С какво ще бъде на 8 място? 8-то това е вече
Снежен хаос. Тоест, снежна къща, вече започнах да бъркам с тези названия на български. Имам с много малко FPS, като виждате, може би, ако забелязахте, че имам горе от ляво показване колко има FPS. Имаме много малко, защото първо, вижте този шейдър, той много все пак. Трябва да имаш мощен компютър, за да го имаш това. Ако не ви работи толкова добре компютъра, искам да ви кажа, че това е заради шейдъра. Колко бързо се построи сладка малка къща с дърво. Сериозно? О, вижте, се изглежда. Това може би, да, това е хал. Камин, наистина готвено място, малко такова скромно, но изглежда наистина готино. Вижте на това великолепие. Мисля, че това, дори ако е малко, но е великолепно. Ой, този мод наистина, вижте, помислете се, той е читърски, защото ви давате много малко, за да направите този блок. Наистина, вижте. Можете да си вземете всички другите блоки, да се получавате, т.е. това да са читърски. И сте много читърски. Какво е това? Сега да видим. Данч, това е някакъв данч. Къде не мога да скача, окей. Сега си взимаме блокове, защото не мога да скачам. Не ми се получава. Това са заради лаговете, разбирате ли ме? Хайде да видим. Обикновен данч, нищо ново. Сега да видим някакви нови неща, които ни добавя този великолепен мод. Декорация. Парк. Хайде ви сега да минем индустриал. Това изглежда наистина готино. 3D принтер. Нещо още. И още много нови неща. Взимаме всичко това и започваме да го разглеждаме. Давайте. Да видим. Сравнително ето тук да започваме. Не знам. Мисля, че тук е вече много удобно. Хайде да видим. Вау. Обикновена къща. Такава. Истина, обикновена къща. Това е нещо като лаборатория, затова изглежда, наистина пак ви казвам, солидно, всички тук места са солидни и готини. Разглеждаме втората къща, може би това вече къща ли е? Това е 3D принтинг, чакай, как така? Не, имам два 3D принтинги, или може би това са различни. Вижте. Те са различни там. То малко е странно, но те са различни, да. Да случим timeset. Но защото видите, скоро ще бъде нощ. Аз не искам да бъде нощ. Хайде, това е същото почти. Да, затова е някак си. Упово. Окей. Това е нещо ново. Искам да го разгледам с удоволствие, защото кой не иска да разглежда нови неща. В този мод да видим, да го сложим тук. Това също не е нещо готино чак толкова. Сега, това са вече малките такива къщи. Това е мачи завод. Това какво е? Да видим. Същия завод. Какво е това? Още един завод. Чакайте, какъв е този? Ето, офиси. Сега наистина ще паднете в ужас, защото ще видите най-високите неща, които наистина някога сте виждали. Хайде да взимаме. Значи. Мода е наистина добър. Сега ви показвам такива къщи, които са в началото, много са лесни. Ако първи може да се каже това, сега ще започва наистина страшни неща ще започват. Какво става? Не! Ауч! Какво става? Аз наистина, къде съм? Виждам светлина. Какво става? Хора, мисля. Свобода.
Готово. Ето, това е красиво. Вижте на това. Аз малко счупих, защото, така да кажем, паднах в тези блокчета. Затова вижте, трябва да сте много внимателни. Ако искате да направите този мод, трябва да сте много внимателни, ако сте в Survival, защото може да попаднете в блокове и да не излезете оттам. Тук няма нищо ново, т.е. всичко тук в офисите ще има едно и също, но затова имаме и един нов мод, който после ще ви покажа. Искам сега да споделя с този мод, той е много готин наистина, пак по-добър и от този. Този не е много добър, но избрах да бъда първи, защото и аз искам малко да го разгледам. Обичам този мод. Хайде, да продължим. Ето, да сме по-внимателни, не искам пак да попадна в тези блокове. И се махаме. Готово. Виждате, че се строи нещо голямо. Наистина, о, колко красиво изглежда на миникартата. Изглежда великолепно. Както и вие изглеждате, аз съм сигурен, че изглеждате също великолепно като това голямо нещо. Офис, ако там пише, че това е офис. О, вижте, това е безкрайно красиво. Ако искате да си направите голяма готина резиденция, но не искате да се строите и не можете, защото нямате някаква там сила на архитектура, вижте този мод. Този мод е великолепен за тези неща. Ако искате да направите град или да просто къща, по-лесно, ето ви всичко това. Аз искам бързо да ви покажа този мод, защото не искам серията да бъде чак толкова дълга. Пак ли в тези бах? О, не, защо? Имам само един FPS. 4, господи. Поне 4. Свобода, окей. Това нещо как следваш? Обикновен офис, нищо ново. Ами да, обикновен офис. Да, изглежда красиво, наистина пак. Изглежда великолепно, като и всички други офиси. Окей, този прилича на този другия, само по-малък, както виждате. Да видим сега на какво ще ни предстои да разгледаме бъдеще. Окей, ого, това също такова високо място. Слънцето не е. Нещо става много еднообразно, тези къщи, тези офиси. Искам нещо ново, наистина, искам нещо ново. Да видим какво ново ще предстои, да видим. Айде, това е... Опа, случайно сложих това. Отваряме. Пак еднообразни такива къщи излизат. И за последно какво ли ще излезе. Ого, това изглежда наистина готино и вижте това. Това е много красиво като началото. Този други офис, който беше, изглежда готино. Имам само един FPS, но се заслужава да гледам това. Small Shader е великолепно. Да реши тези проблеми и ще се видим. Той за вас това ще бъде секунда, за мен може би. Чакай, готово е. Окей. Мисля, че всичко е готово. Проблеми вече няма. Не, има, разбира се, пак ви казвам, да се видим, когато тези проблеми се решат. Ето, че реших тези проблеми вече. Ми работи нормално, не много нормално, имам само 3 FPS, но, знаете ли, това е всичко, което мога да кажа. Този мод е великолепен, готин мод. И ти заслужава да го инсталирате само ако имате наистина много мощен компютър или лаптоп, защото да при времето вижте какво става с компютъра ми. И с шейдери също, и за шейдерите трябва да имате мощен компютър. Искам да ви кажа, че наистина може да инсталирате този мод. Вижте колко много различни къщи има. Много са. Просто... това е вече друг мод, не искам да ви показвам. Но вижте това всичко това се заслужава да го инсталирате. Това беше Марти и абонирайте се, ще съм щастлив.
а вие ще сте щастливи също. Да ще се видим след... Когато включите следващото видео. Ами чао!